Микробит е мини компютър с размерите на кутийка от бомбони Тик-Так, който е проектиран и предназначен по забавен начин да помогне на децата в първите им стъпки в програмирането. Микробит има две бутончета А и Б, които ще програмираме в програмата Микробит. Има 25 светодиоди. Отзад има един Reset button, порт за USB кабел, който ще се свързва към компютъра, порт също така и за батерия и най-отдолу конектори, към които ще свързваме ето тези проводници.